Не можеш да контролираш това, което ти се случва. Контролираш единствено начина, по който избираш да реагираш. Хората не те виждат такъв какъвто си. Виждат те през собствените си страхове, опит и убеждения. Най-големият ти враг рядко е друг човек. Най-често това е гласът в главата ти, който постоянно ти казва, че не си достатъчен. Колкото повече се опитваш да угодиш на всички, толкова повече губиш себе си. Невъзможно е да бъдеш харесван от всеки. Неосъзнатите травми определят посоката на живота ти, това, което не приемаш в себе си. Ще започнеш да осъждаш в другите. Хората често виждат собствените си сенки в околните. Страхът почти винаги преувеличава риска, а най-голямото съжаление идва от възможностите, които никога не си използвал. Щастието не идва, когато получиш всичко, което искаш. Идва, когато спреш да основаваш стойността си на това, което нямаш. Ако това видео ти беше полезно, абонирай се за нашия YouTube канал. Линк в био.